Тук този другар е дошъл от града по една обща работа. Той ще ви каже, има думата. Чакай малко. Другари, между нас е и другаря Соколов от Околийския комитет на партията. Другари, да започнем направо. Какъв беше вашият живот преди историческата победа на народната власт? Малки нивици, дръгливи кравици, глад, мизерия. Експлоатация. Кулаци, търговци, кръвопийци. Невежество, суеверие, предразсъдъци. Другари! Ето какъв живот ни очаква, ако обединим усилията си, земята си и средствата за производство. Грешка, другари. Това е против войната. Може ли да попитам нещо, другарче? Може. Питайте. Искам да попитам другарчето. Ако на тая маса там има две купчини, едната са злато, другата са къл, коя купчина ще вземе другарчето? А къла ще взема? Ще взема разума. Акъла, както каза другаря. А не златото. Еми така, всеки си взема това, което му липсва. А ти ми кажи това. Ако има две тояги, коя ще избереш? Няма нужда от две тояги, Асо. Достатъчно е само една. Не забравяй вече, че тоягата има два края. Спокойно говори, спокойно! Никой не ви кара на сила! Всеки проблем е труден да го прави за общо добро. Предлагам да отложим събранието, ще имате време да прецените. После пък ще говорим. Хайде!